Посетителският център в село Нисово е приел 184 души през изминалата година. Мястото е подходящо за посещение на ученически групи и по-малки деца. Извън посетителския център, така доста граждани през почивните дни са на територията на парка. В това число те посещават и Ивановските скални църкви, които са в района на парка, и други забележителности. Природните паркове Русенски лом и Комана работят съвместно, за да може да се осъществи по-добра комуникация между местното население, туристическите организации и хотелиерите в двете страни. Основната цел е да се осигури инструмента за бъдещото управление на дейностите в парка, които дейности включват дейности в земеделските територии, в горските територии, в района на парка и главно заинтересованите страни да бъдат удовлетворени от това, което ще се заложи в плана за управление. В биопарка има над 1000 вида висши растения, като най-атрактивни за посетителите са орхидеите. Имаме 16 вида диворастящи орхидеи. Много са красиви, но намират се на определени места, на определени находища са, цъфтят за кратко, през определено време, но са атрактивни и интересни. Има над 200 вида птици, от които 140 са гнездящи, а над 100 от видовете са защитени. Най-много са представителите на скалогнездещите. Емблемата на нашия парк е черния щъркел. Много хора може би не знаят, че има и черен щъркел, освен белия, който виждаме в населените места. Интересно за него е, че той не е свързан с хората, както белия щъркел, гнезди на скрити места, далеч от хората. И интересно, че при нас в парка той гнезди на скали, докато в другите части на България гнезди повече на дървета. А египетските решояди са сред най-редките птици на територията на парка. Ние се намираме на северната граница на разпространение на вида. И до преди 15-ти на години е имало 10-12 двойки. В момента има само една в нашия парк. България са 25-6 двойки, като в Североизточна България тук има още 3 или 4. Всичко останало е в Източни Родопи.